Всеки пети българин е беден. Според статистиката 1 600 000 души живеят с по-малко от 211 лева на месец. Според изследване на Института за икономическа политика, 70% от хората с кредит се затрудняват да погасяват задълженията си. И още тревожни данни. Само в Румъния децата са по-бедни от българските. Стана ясно при старта на европейска кампания срещу детската бедност. У нас над 420 000 мълчугани живеят бедно. Българите сме на последно място в Европейския съюз по покупателна способност, а от всички европейски страни след нас са само още 7 държави. България е на последно място в Европейския съюз по брутен вътрешен продукт. Това сочат данните от анализа на Икономическото министерство. Едва около 1/4 от българите са доволни от стандарта си на живот. С това обяви на своя интернет сайт Международната организация за социологически проучвания Галъп. Евростат отчете покачване на нивото на безработицата у нас и ни нареди на последно място в Европейския съюз. София е европейската столица с най-ниско качество на живот. Това показва проучване на американска консултантска компания. Всичко е много скъпо. Люксембург е най-богатата страна в Европейския съюз, а България най-бедната. Това показва изследване на Европейската статистическа служба Евростат. Най-ниското по часово заплащане в целия Европейски съюз е в България. Установената минимална надница за час работа у нас е под 1 евро, а най-скъпо платен е трудът в Люксембург. Данните са на Международното бюро по труда. Българите са най-ниско платени в Европейския съюз. Последните данни на Евростат потвърждават статистиката, че средната работна заплата у нас е най-ниската в съюза. Това е домът на Елена Александрова и нейния съпруг. Живеят в крайна икономия. Децата им също едва свързват двата края. Едем най-лошия хляб в Европа и на това ще му се сложи края. Имахме три вида хляб. Бял, доброжа и черен, но имахме истински хляб. Сега имаме 30 и не ядем този хляб, който заслужаваме ние и нашите деца. Тревожно е състоянието на българското здравеопазване. Около това мнение се обединиха повечето от експертите, които коментираха националната здравна стратегия до 2020 година. Ние сме на последното 33-то място в европейската класация на индекса на потребителите на здраве за миналата година. Недостатъчното финансиране е един от основните проблеми, които отчетоха експертите, като подчертаха, че в Европа се дава два пъти повече за обществено здраве. Истинска битка се превърна пазаруването днес в новооткрита верига супермаркети. Заради промоциите хиляди штурмуваха магазините още в ранни зори, заделили прилични суми от поне 200 лева и въоръжени с пазарни колички. В борбата една жена пострада и беше приета в болница в Сливен. В София майка за малко да изгуби сина си. Заради наплива се наложи охраната да бъде подсилена с полиция. Нетърпеливи клиенти се бяха скупчили пред входа още при дори потъмно. С наближаването на официалното откриване напрежението започна да ескалира, а постигането на заветната цел да преминат през охраната се превърна в мисия невъзможна. Никой не искаше да изтърве промоцията на краставици за 33 стотинки и банани за 69 стотинки. Момиче ли? Алекс, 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 Алекс,
Това са картини, които на нас са ни познати от всички държави. Да, не, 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 не